ИГ-24 – Съюз за подкрепа и представителство на интересите на личните асистенти. Какво да правите, когато вече сте в Австрия? Добре дошли отново! Ще ви представим цялата важна информация, която трябва да имате предвид, когато вече сте пристигнали на своето работно място в Австрия. В това видео ще се съсредоточим върху модела, при който работите като самонаето лице, работа с Gewerbe, с или без посредническа агенция. Кои са стъпките, които трябва да следвате, ако искате да работите в Австрия? В това видео ще засегнем следните точки. Записването като самонаето лице Gewerbe в съответната общинска служба. Адрес на регистрация – Meldebestetigung в Австрия. Регистрация в Социално-осигурителния институт – СФОС. Регистрация в Австрийската данъчна служба – Finanzamt. Подписване на договор Werkvertrag с посредническата агенция или с клиента. Изпълнение и документиране на дейността като самонаето лице. Изпълнение и документиране на дейността като личен асистент. Регистриране на дейността Gewerbe в общинската служба. Вие работите за първи път в Австрия. Ако ще работите за първи път в Австрия, най-вероятно ще сте личен асистент като самонаето лице. Въпреки че този модел на работа е по-неблагоприятен от класическият модел на заетост, той почти винаги бива ползван в този сектор. Регистрирането и получаването на правото за упражняване на определена дейност Gewerbe се прави в съответната общинска служба в зависимост от мястото, в общината, в отдела Магистрат, на града или във Виена, това е отговорната за тази дейност служба – Das Magistratische Bezirksamt. След като се регистрирате, автоматично ще бъдете записани в СФОС, където ще плащате своята социална и здравна осигуровка. Внимание! Регистрацията и съответно получаване на разрешение за дейност Gewerbe се прави предимно в общинските служби, а не в търговската камара – ВКО. ВКО само ви подкрепя при регистрацията в съответната общинска служба – Bezirksverwaltungsbehörde. Регистрация. Gewerbe. За да имате фирма, да притежавате Gewerbe в Австрия, трябва да регистрирате свое седалище за съответната дейност. Тъй като личните асистенти работят на мястото, където живеят, често седалището на вашата фирма е вашият личен адрес. Той обикновено съвпада с адреса на лицето, за което се грижите. Внимание! Ако сте подписали пълномощно на посредническата агенция, е възможно адресът на вашата фирма да е адресът на посредническата агенция. Съветваме ви да не избирате тази опция, защото това означава, че цялата ви кореспонденция по пощата ще отива на адреса на агенцията. По този начин ще изгубите достъп до важна за вас информация. Не работите за първи път в Австрия. В случай, че не работите за първи път в Австрия, но новото място, където сте личен асистент, се намира в друга провинция, сте длъжни да обявите новия си адрес в съответните служби в новата провинция. Това се нарича преместване на седалището на фирмата – Standortverlegung. Внимание! Всеки път, когато сменяте мястото, където се грижите за клиент, сте длъжни да пререгистрирате вашия адрес на пребиваване и работа. Адресна регистрация – Meldebestetigung. Адресната регистрация се прави в съответната общинска служба, в Gemeindeamt или Магистрат, Magistratischen Bezirksamt. Законовият срок е 3 дни след нанасянето на новия адрес. Местоживеенето ви може да се определи като основно Hauptwohnsitz или като второ Nebenwohnsitz. В сферата на личното асистентство обикновено местоживеенето се регистрира като второ Nebenwohnsitz, тъй като мястото на упражняването на професията често не съвпада с центъра на живот. Адресната регистрация се прави безплатно и изисква представянето на следните документи:
Формуляр Мелдецетъл, подписан от лицето, което осигурява жилището. Валиден личен паспорт. След като подадете документи за адресна регистрация, вие ще получите документ, който потвърждава вашата адресна регистрация в Австрия. Това е така нареченият Мелдебещетигунг. Оригиналът на този документ не трябва да бъде даван на трето лице. Адресната регистрация е безплатна. Внимание! Ако пребивавате в Австрия повече от 3 месеца без прекъсване, сте длъжни да си направите Anmeldebesheinigung – документ за пребиваване в страната. Той се получава от съответните служби – Landeshauptmann, Bezirkshauptmannschaft или магистрат. Регистрация в Социално-осигурителния институт СФОС. СФОС е Институтът за социално и здравно осигуряване на работещите като самонаети лица в Австрия. Вноските към СФОС се внасят на квартал, което означава на 3 месеца общо 4 пъти в годината. Въпреки че отговорните за това служби автоматично информират СФОС, когато регистрирате фирма, вие трябва лично да проверите дали процесът е извършен. Моля, внимавайте! Задължителните вноски за здравно, пенсионно и осигуряване при злополука започват да се начисляват от деня, в който сте регистрирали вашата фирма и приключват в последния ден на календарният месец, в който сте прекратили трудовите си взаимоотношения, което означава в месеца, в който сте замразили или сте прекратили дейността на фирмата си. След регистрацията в СФОС, автоматично ще получите по пощата вашата e-карт с вашия социално-осигурителен номер Sozialversicherungsnummer SVNR. Това е вашият идентификационен номер в Австрия. Регистрация в австрийските данъчни служби Finanzamt. Не забравяйте, че сте задължени да подавате данъчна декларация. Трябва да обявите вашата дейност в финансовите служби в рамките на 1 месец от началото на дейността ви, като това става след попълване на формуляр-въпросник FERF 24. Това задължение засяга всички самонаети лица, независимо дали надминават границата от 11 000 евро или не. След оценка на формуляра въпросник в финансовата служба ще ви поискат данъчна декларация. Ако вашият общ доход надхвърля 11 000 евро годишно, сте задължени да плащате данък общ доход, но само за сумата надхвърляща границата от 11 000 евро. Данъкът е между 0% и 55%. Препоръчваме ви всяка година да подавате данъчна декларация, дори ако не надвишавате граничната сума, за да избегнете евентуални следващи допълнителни плащания и за да осигурите прозрачност на вашата данъчна дейност пред властите в Австрия. Подписване на договор Werkvertrag с посредническата агенция или с клиента. Преди да подпишете договора с посредническата агенция, моля прегледайте още веднъж съдържанието на договора. Внимавайте при пълномощното. Vollmacht, Inkasso-Vollmacht. При някои модели на договор, особено при организационните договори, Organisationsverträgen с посредническата агенция, пълномощното се съдържа вътре в договора. Различни форми на пълномощни, които позволяват на посредника да управлява частично или изцяло вашата дейност. Не ви препоръчваме да подписвате договори, които съдържат какъвто и да е вид пълномощно. По този начин агенцията има право да се намесва във вашата дейност и това създава възможности за злоупотреба, срещу която вие няма как да се защитите. Ако все пак смятате, че бюрократичната част от регистрацията на вашата дейност не може да бъде извършена без подкрепата на посредническата агенция, тогава бихте могли да ограничите валидността на пълномощното в договора до определен брой дни.
Организация на транспорта. Според ИГ-24 клаузи в договора, които ви задължават да използвате единствено и само транспорт, посочен ви от посредническата агенция, с злоупотреба. Внимавайте при договори, които предвиждат глоби при нарушаването на определени клаузи, например за отказването на посредничество, за скрита конкурентна борба, за неспазване клаузите за поверителност и така нататък. Когато пристигнете на новото си работно място в Австрия, първо трябва да проверите правилността на информацията, която сте получили преди отпътуването ви. Също така, отново прегледайте договора с клиента, преди да го подпишете. Данните в него трябва непременно да отговарят на ситуацията, която заварвате на място. Не забравяйте да проверите следните точки. Какво е здравословното състояние на лицето, за което ще се грижите? Какъв е дневният ред на лицето, за което ще се грижите? Какви са вашите задължения? Има ли разрешение от лекар за болногледаческите дейности, медицинишен делегацион, вашето работно време и почивките? Условията на работа, хонорар, смени, допълнително заплащане, осигурителни вноски, транспорт, допълнителни продукти и така нататък. Важни контакти на роднини или законови представители на обгрижваното лице, на посредническата агенция, спешни телефонни номера в Австрия и така нататък. Внимание! Ако има разлика между това, което ви е било обещано преди потеглянето от вашата страна и ситуацията на работното място, можете да предоговорите заплащането или откажете работата на това място. Не приемайте условия на работа, които са по-лоши от тези, които са ви били обещани. Ако попаднете в такава ситуация, пишете ни. Контакт ig24.at. Погрижете се за собствената си сигурност. В екстремни случаи на физическо насилие, сексуално посегателство, при условия, които застрашават вашето здраве или благосъстояние, не сте задължени да спасите договорения срок за напускане. Вземете всички мерки за сигурност. Това означава да уведомите писмено съответните власти, както и партньорите по договор за кризисната ситуация, в която се намирате, като документирате възможно най-подробно вашите преживявания. Изпълнение и документиране на дейността като самонаето лице. Независимо от подписания договор или допълнителните споразумения с посредническата агенция или семейството на обгрижваното лице, вие носите самостоятелна отговорност пред закона за изпълняването на вашата дейност. Винаги проверявайте дали са платени вноските към СФОС. Уверете се, че процедурата по замразяване или спиране на вашата дейност Гевербе е извършена коректно. Ако замразяването на фирмата не е направено законосъобразно, вашите вноски към СФОС остават активни и е възможно да бъдете изненадани, като ви се съберат дългове. Уверете се, че правилно сте информирали СФОС относно замразяването или спирането на дейността си. Като самонаети лица, вие имате задължението да водите счетоводство на вашата дейност като лични асистенти и да събирате документация за нея. Фактури, сметки или доказателства за плащания за вашите приходи и разходи трябва да бъдат пазени в продължение на 7 години, за да можете да ги предоставите на данъчните служби при необходимост. Изпълнение и документация на дейността като лични асистенти. Дейностите по обгрижване на клиента трябва да бъдат документирани в счетоводен дневник. Счетоводният дневник и сбирката от фактури и сметки трябва да се пазят в продължение на 2 години. При желание от страна на клиента, вие трябва да можете да му предоставите копия на счетоводния дневник или на сбирката с фактури срещу съответното заплащане на това копие. Документиране на дейността в личното асистентство. Трябва да описвате подробно и редовно както извършваните от вас услуги,
така и здравословното състояние на обгрижваното лице и да предоставяте информацията на вашите партньори по договор и на хората, които извършват медицински услуги на същото лице. Можете да свалите папка за документация на дейностите, включени в личното асистентство Mappe für die Betreuungsdokumentation от нашия сайт www.ig24.at, която съдържа примери за документиране на различните дейности. ИГ24 препоръчва да използвате тази папка при всяка смяна с друг личен асистент и при всеки обгрижван от вас клиент. Дори и когато семейството на лицето, за което се грижите, или посредническата агенция не ви искат тази папка, ние ви съветваме да водите документация на работата си. На първо място, писменото документиране на работата ви е мярка за сигурност за вас, но също така показва и вашата задълбоченост и професионалност. ИГ24 защитава професионалните интереси на личните асистенти с 24-часова заетост. Можете да ни откриете на нашия сайт www.ig24.at и на имейл contact@ig24.at. Това видео е част от проекта Нашата работа, нашите права с финансовата подкрепа на Фонд за дигитализация Arbeit 4.0 на АК Виен.